обичам да чета много. Това е нещото, което по много хубав начин ме откъсва от гимнастиката, защото ме фокусира да мисля върху нещо друго. Рисуването така ми е нещо, което ми идва отвътре. Успокояваме, носи ми така момент на размисъл. Празния лист хартия ми дава шанс да изразя емоциите си по друг начин, както терена ми дава шанс да покажа емоциите си пред хората, играйки съчетанията по същия начин и рисуването.